автокъща Кралев Ауто. Една година в физическия магазин не влезе нито един човек, буквално. Сложих си последно офиса, нямах пари дори за штори, наистина, дори за климатик. Няма да забравя, стоях на стола и се чух защо никой не идва, кога ще мине някой, кога ще влезе, защото реално аз знаех процеса на работа, не знаех процеса на бизнес. 10 години си губих времето, стоиш и чакаш, не знае как се случва, как да привлечеш клиенти, как да си ги обслужиш, как да се погрижиш за тях и как да направиш така, което ти ми каза и това промени начина ми на мислене. Те да търсят теб, как да постигнеш. И това ти ми каза, ако направиш това и това, защото никой не знае за теб, ти ще имаш безброй клиенти, които ще се редят. И аз си казвам,